Ами аз предпочитам да стана лицитиран. Понеже твърде дълго спал съм с нея, накрая станахме приятели. Прегръщах ли се често да се сгреем? И често я усещах, как ме чака. Вървеше като сянка по дървен до всички кътчета на океаната. Дори когато бях до болка уморен, усмихваше ми се. Такава друга няма. От нея се научих да не плача, да гледам винаги напред. И щом тя бе до мен, не значеше, че всичко е наред. Понякога, когато ги изневерявах, не се отказваше от мен тъй лесно. Намираше ме, караше ме да се изчервявам и всичко се признавах честно. Не зная докъде ще стигнем с моята самота. Не зная, трябва ли да свикна или да я оставя за гърба си. Но знам, че ако предпочитам ласките на друга някоя жена, тя винаги до мен ще бъде скрита. Дори в деня, когато трябва да умра.